Здравейте, това е втора част на предаването Документите. Аз съм авторът и водещ Антон Тодоров. Може да не слушате и по Радио Европа новините сега на 105 и 6 мегахерца. Темата днес е Иван Костов, неговата истинска история. Идеята да направя тази поредица от предавания, защото това ще бъде поредица, е заради ето тази негова книга, която виждате тук, Иван Костов, свидетелство за прехода 1989-99 година, която книга, според мен, изпълнява функцията на нескопосан, казах го вече, смокинов лист, който трябва да прикрива срамотиите политическите на другаря Костов, който навреди толкова много на дясното, на демокрацията, на възможността да разчистим онази болшевишка шайка, която успя да си препере парите, успя да открадне милиарди от България и днес виждате се явява като основен едва ли не опозиционен фактор в България. Ако Костов не беше направил това, за което документите свидетелстват, че е направил, днес от БСП нямаше да има и помен. Нямаше да се налага да се занимаваме с тях. Много от вас няма как да отидат в парламента, но откакто БСП я няма като партия в българския парламент, мога да ви кажа, че това е едно много добро място за демокрацията, за свободата в България. Наличието на подобни елементи, на подобни токсични вещества, като Корнелия Нинова, Елена Милиончева и цялата там кохорта от 5-6, както пак ще кажа, токсични вещества, които отравят и политическия живот, отравят и всекидневието в България. И повярвайте ми, един ден тези, които не са стигнали до този извод, ще стигнат до него. А то е, че в България се получи изключителна ескалация на озлоблението, на яростта тук последните две години и половина. Това е пряко свързано с това ръководство на БСП, което наложи един отвратителен, изключително неприемлив, изключително злобарски, бих казал, дигащ до невиждани висини озлоблението между хората. Ако щете, дори тази нетърпимост, която се проявява във всекидневните отношения, тя е отблясък от това, което БСП и компания показват в парламента вече две години и половина. Не да оправдавам Станишев или Михаил Миков, но те бяха относително по-възпитани, по-благи в човешкия смисъл на думата и някак си нямаха този шлейф от корупция, този шлейф от възможни престъпления, прокуратурата ги е проучила в момента, които други хора в днешното ръководство имат. Но темата е за другаря Костов и как този човек всъщност обърка прехода в България. Неговите свидетелства за прехода трябва да започнат с това, че да каже така, аз съм виновника за скършените ви съдби, аз съм виновника за това, че беше опропастено и настоящето и бъдещето ви. Нещото е откраднал половин България. Никога не съм го твърдял и не съм вярвал на тая вселенска глупост. Причината е, че той не проведе политики, които да елиминират БСП, наследника на БКП, номенклатурата от завземането на ключови позиции. Днешната Корнелия Нинова по негово време става изпълнителен директор на едно от най-мощните и с живи пари в своите банкови сметки и в касите си предприятие външно-търговско, каквото е Техно Импекс. Много хора, други, Георги Гергов, Георги Гергов в 2000-та година казва, аз съм от СДС. Има интервю такова във вестник Марица, което съм показвал от октомври 2000-та година. Загубих 17 милиона, казва Георги Гергов, но съм с СДС. Това са му думите, изведени в заглавие. И не само той. Мога да изредя много хора. И Кирил Добрев, кой го ската 2000-та година от ония случай с на границата. Нали? Пак баща му, който имаше такава договорка с Николай Добрев, т.е. Костов с бащата на Кирил Добрев, с който се срещаха инкогнито 96-та година, но това съм го обяснявал. Искам тук специално да акцентирам върху отделни подпури, избрани моменти от тия свидетелства за прехода на Костов, в които той влиза в драстично противоречие с документите, с документалната истина. Той може да си вярва на тия неща. Може да му вярва някакъв кръг от хора, може семейството му и разбираемо да го смятат за наклеветен. Ама как да отговориш на документите? Гледайте, сега продължавам, за да
го разсъбличам едно по едно това, което ви казах, неговите одежди, с които се опитва да се прикрие, а те напомнят точно на смокинов лист, защото не издържат никаква критика. Протокол 7, 23 юни 1977 година на заседание на факултетския съвет на Общоекономическия факултет се обсъжда освобождаването на Костов от преподавателското място като политикономист преподавател. 1977 година. Един от съветниците на Тодор Живков, Костов сега в едно от видеята, които ще пусна, пак в ТВ Европа при гостуванията му, твърди, че нито професор Иван Илиев, нито Евгений Матеев, член-кореспондент, а после академик, не били съветници на Живков. Ами това не е вярно. Значи това не е вярно, както все едно да кажем, че днес е понеделник, а не е събота. По същия начин, аз ще ви докажа с документи, че Евгений Матеев по това време е бил член на съвета за възпроизводство, демографския съвет към Държавния съвет. Личен съветник на Тодор Живков по демографската политика. В архива на Държавния съвет има документи, в които той се титулова точно като такъв. И какво казва Евгений Матеев? Той почва да брани веднага Костича, който бил, според неговите думи, анатемосван и едва ли не репресиран. Ако го извадим от катедра политическа икономия, ние трябва на друго място веднага да го назначим, да не остава без работа. Това да стане едновременно. Неговата работа за Маркс четох. Евгений Матеев казва, неговата работа четох, в нея няма немарксистски постановки. Евгений Матеев казва, че няма немарксистски постановки. Стоядин Савов казва, че неговата работа е много добра. Има обаче, казва Георги Петров, професора, има ли случаи на други грешки, освен онова, което изнесе студентката на партийно събрание? Сега, тук съм убеден, че псетата на Костов ще вие точно като койоти, но за съжаление истината е тази. Колеги, дайте факсимиле 4142, за да видим тъй нареченото досие на Костов, за какво е една от причините, поради които му е направено. Ето сведение на един, който казва, известни са и са доказани няколко случая, при които той най-грубо искал да прави любов с студентки. За тези му постъпки вече на два пъти партийната организация взема решение той да бъде отстранен от института като последното решение от средата на февруари. Дайте сега и другата. 4-2. Ето, ако може да го разширим. Предложение за откриване на ДОП на Иван Йорданов Костов, главен асистент в катедра политикономия на ВИИ, на ВМИ Ленин. Това вече е, нали, по-късно, когато той се прехвърля. Не трябваше да го закривате, защото там е написано същото нещо. Да. Да, правил е опити да установява интимни отношения със свои студентки. Ето защо Костов бил репресиран и са му открили от ДСЕ дело за оперативна проверка. Сега, аз не се наемам да твърдя дали това нещо е вярно или не е вярно. Да, махнете го. Но, ако приемем, че това не е вярно, апропо, ето тази книга, която виждате тук, Иван Костов в документите на Държавна сигурност, тази книга е пълното дело за оперативна проверка, което Софийско градско управление на ДСЕ открива срещу Костов. Дело за оперативна проверка с псевдоним Самозванец. Това е титулната страница, която виждате на самото дело. Тук е само документи, две интервюта с оперативни работници участвали в това нещо, плюс пълното тъй наречено досие на Костов. Пак повтарям, ако някой иска да има тази книга, плюс тия трите тома, пише ми един имейл и с доста солидна отстъпка, защото това не са евтини книги, той ще ги получи, за да опознае документалната истина за другаря Костов, такава каквато е в различните архиви, включително комисията по досиетата, а не такава каквато той се опитва да я представя в неговата книга, която е доста слабичко произведение, трябва да подчертаем това нещо. А и самия той се признава на едно място, че е най-невъзможния и най-неточния лидер, който СДС е имало –
с оглед на задачите, които ние избирателите на СДС сме имали, но за това малко по-късно. Така, защитаване от Евгений Матеев, академика, Стоедин Савов, агент на ДС, секретен сътрудник на РУМНО, същия Стоедин Савов, Лалио Радулов също. И тук Цокович го пита пак за тия прояви по време на, на упражненията. Георги Петров добавя и това, което изнесе студентката също пред партийния комитет. Какво е изнесла, не знам. Така или иначе, 79-та година му намират подходяща работа и той става старши асистент катедра политикономия на тъй наречения ЦИТ при ВМИ, Център за идеологически дисциплини. До тук това, което чувате, няма нищо общо с нито една минута от изказванията на Костов в десетките интервюта, нито при представянето на книгата, нито в което и да е интервю, пак подчертавам само при колегата Жоро Коритаров, беше до някъде сгрешена или по-скоро беше неутрализирана неговата формула, как той да си представя книгата и да представя сиропираната версия за себе си. Какъв е този център за идеологически дисциплини? Тук трябва да кажем, че този център представлява структурата, която идеологически обработва студентите в ВМИ Ленин по това време. Костов е старши асистент там. Сега как може да е репресиран при положение, че той не само, че не е уволнен, намират му работа и то още по-идеологизирана. Там го подхваща един човек, който се казва Алексий Алексиев. Този човек, Алексий Алексиев, го прави, позволява му да се занимава с обучение на пропагандисти, позволява му да се занимава с в районния комитет Говикът, в разни други кръжоци и сдружения за политпросвета, започва да доразвива идеологическата си база. Дайте 17.1.17.17.5. Това е правилника на Центъра за идеологически дисциплини, за да могат зрителите да видят за пръв път. Е, така го пускайте постепенно. Който иска, може да чете, да задържа след това от видеофайла, за да види аджеба той е Център за идеологически дисциплини, с какво се е занимавал. Пак ви казвам, идеологическа обработка, идеологическа индоктринираност на студентите. Давайте на, нататък и другите 17.1, 17.2, 3, 4, 5. Да. В този Център за идеологически дисциплини Иван Костов е привлечен и от вузовския комитет на БКП в звеното, което обучава партийни пропагандисти в партийния университет. Ето сега четем протокол 23, който видяхте за кратко в абзаца, който беше от предаването на Коритаров. От заседание на бюрото на вузовския комитет на БКП при ВМИ Ленин, проведено на 7 юли 82 година. В него ясно пише, че се справиха с партийните си поръчения като консултанти, другарите Манукян, Иван Гаврилов, Иван Костов. Иван Костов в това предаване на Коритаров казва, ама това е нещо така, на което не трябва да се обръща внимание. Е, добре, на кое да обръщаме внимание? Да обръщаме внимание на дивотиите, които той самия пише тук и да не обръщаме внимание на документите, които го разобличават по един неподражаем начин. Трябва да кажем, че когато 79-та година Костов става главен асистент в ЦИТ, той се сближава с идеологическия цербер на ВМИ Ленин, какъвто представлява професор Саркис Саркисян. Изключително той е починал, Бог да го прости, не е добре да се говори сигурно за него, но се е ползвал с много лоша слава на идеологически цербер. Костов е бил доверено лице на отдел идеологическа и възпитателна дейност, идейно-възпитателната дейност към вузовския комитет на БКП и съответно към бюрото на вузовския комитет на ДКМС. Ето сега откриваме тук в протоколи от заседанията, че 84-та година на него му е дарено да провежда възпитателната дейност в кръжока по политикономия. Ето главен асистент Костов и отговорник на Зердев. 81-а година, началото на 80-те години, всъщност Костов
Има един съветски период, за който много малко се знае. И сега искам да пуснем един абзац, пак от негово участие в ТВ, прощавайте, Европа. Колеги, 20-то видео, за да видим за професор Камаев, който му е научният ръководител, бил в Москва 81-2 година, как се сеща и дали ако Коритаров не беше му показал собствените доклади на руски, писани от Костов, Костов ще се сети. 20-то видео. Откъде познавате професор Камаев? Ако не се лъжа в момента, това е този човек, който е един от първите, които са приложили един метод за икономически анализ, за икономическо моделиране на процесите. Не го помните по-ясно? Ами, не. Но мисля, че ако не се бъркам с фамилията, защото все пак са далечни неща, това е един от хората, които са изследвали приложението, практическата приложимост на теоремата за магистралата. Ако не се лъжа. Ми не знам, може и да се лъжете, но аз искам да ви попитам, помните ли това обстоятелство, Институт повишение квалификации преподаватели и обществених наук при МГУ имени Ломоносова, слушатели Костов Иван Йорданов, преподавател ВМИ имени Ленина, София, методически доклад, използвание математических методов в преподавание и политическа и економия в технических вузах, научни руководител професор Камаев. Да. Москва 81-а. Той ви е бил научен ръководител. Да. Това не го ли помните? Е, помня го. Както виждате, възстанових го. Възстановихте го. Възстанових го. Той беше един от хората, които пледираше да се изследва икономическия растеж през тази теория. Добре де. Като си възстановихте спомена, бихте ли ми казал как така репресирания Иван Костов отива в Москва? Тогава ходеха така... Всички преподаватели, млади, ходеха в Москва или в Ленинград. Колко време бяхте там? Всички, без изключение. Колко време бяхте там? Това е инсинуация, ако се опитвате да направите. Не, някаква похвала за работата. Защото всички ходеха на такава специализация. Изключителен безсрамник. Изключителен безсрамник няма такъв. Значи, може би само Елена Милиончева и Корнела до някъде да... Но той ми е учител, защото той така по-отрано ги е придобил тия мурафети. Няма такъв нахалник. Видяхте ли внимателно, който не е гледал при Коритаров, нарочно го пуснах сега, за да види за какво става дума. Как се гъни, върти и сучи. Ако тези документи ги нямахме от руските архиви, където е бил, а той е бил в Московски государствени университет имени Ломоносова, в институт, тъй наречените институти за повишаване квалификацията на идеологически преподаватели и как почна по магистралата, пък не знам си какво, това Камаев не го помня и в един момент слушател Иван Йорданович Костов, преподавател, методически доклад, целият доклад го имам. Нали, аз не искам да го, сега 15 страници да ви го показвам какво и как, но научния ръководител професор Камаев и тогава на другаря Костов му просветна. Дайте да го видим Камаев, това е 10-та снимка, защото няма да го намерите в интернет, но аз разбира се ще ви го покажа, за да... Ето това е научния ръководител в Москва в периода 81-82 на Иван Костов. Приключваме тук втората част на предаването и оставаме с повишено внимание към трета и четвърта, защото предстоят още по-големи разкрития по отношение на дарбите на Костов да се прави на такъв какъвто не е, но не е попаднал на човек.